Река Дунав, северната ни граница. Допреди 10 години с Румъния ни свързваше само един мост. От 2013 година имаме два. А знаем ли как се е минавало през реката в миналото? Знаем за салове, лодки, понтони, а през студените зимни месеци по леда. А как е било при Римската империя? В началото правили понтонни мостове от наредени един до друг плавателни съдове, свързани с дъски, по които легионите минавали. Първият понтонен мост бил построен през 85-та година от император Домициан около днешно Оряхово. След това започва строенето на каменно-дървени мостове. През II век император Траян построява най-дългия мост на Дунав около Турно-Северин. Бил е дълъг 1135 метра, широк 12 метра и висок 18 метра. После прави е до град Улпия Ескол с днешното село Гиген. Имало и 4 моста над Дунав при Нове, днешния Свищов, по времето на император Адриан. Мост имало и до Тутракан по времето на Галерий Валерий. Имало и при село Долно Ряхово през II век. А мостът при село Долни Вадин е бил най-старият мост на Дунав, строен по римско време. Хайде да отидем да видим мястото. Срещаме се с Краси на гарата в село Ерден. Но не сме с влака, а с моторите. Се качваш ли на влака? Да! Золтан! Питки с кайма искаш ли? Осто! Имам две. Е, само две ли? Е, колко искаш? Е, колко са за мен? Три. А, така. Пала. Палим. Тръгна. Награди и ти ми не изпадне нещо от каска. Мозъка ти. Та баба изпусна влак. Чай, чека следващия. Тук е една готина жена, сега ще снимаме. Ама леко да не мина през тъто. Абе, това да не ме бие. Това е луда. Ага. Ди. А, така, майната. Хайде. Лично не, Мария. Давай! А, така. Ема нещо, тази малко споменаваше майките. Е, това си знае жената, това си приказва. Моли. Идиот. А жените от Ботан, как се казва? Ботанки? Да. А мъжета? Ботачи. Това е голямо село, това не е Ботан. Така бе, хайде. Хайде, Динки. Абе, много такива северозападни села имат Колдърм. Паваш. Нищо останало от некога, няма пари за ново, а и това е вечно. Не се ремонтира през две години, като другите. И защо го не пипат. А това, че не отговаря на съвременните изисквания за сцепление с гумите. Кой ни пита нас? Това, като се намокри, става толкова хлъзгаво, като лед. Аз съм виждал в Лом, кога бяха паветеца на изкачване, летото, вълна, дъждец и чиновете на мой дъждец. А ние сме си за... На към Оряхово, да, и май преди Оряхово са си в дясно, да. Абе, това ни кара по край брега некъде да минава. Е, отдолу сега. Ага, нека в друг път има отдолу. Кажи му, мати, идваме ти на гости да чакаш. Така, Марти, търси ме от Оряхово. Здрасти, Любо. Здрасти, Марти. Работиш ли? Какво правиш? Почивка в съсобедна, такава съм от 3 и половина. Абе, да не съм те събудил, извинявай. За сигурност. Изобщо не е зоро, че спиш, ей. Глед са, ние с Краси минавахме през Оряхово, затова ти звънахме и искаме да идем на остров. На остров, добре. И на връщане, ако си на линия, да се видим, ако искаш. Еми, ще пием по едно кафе на връщане задължително. А пък на отиване, откъде ще минете, че има един път като за нашите мотори. Това навигацията ме прекарва някъде по край Дунава.
Не. А, е това хубавия път, да, защото другия е гладък път за шосейни мотори през Селановци. Тази по край Дунава влизате през Оряхово, минавате Лесковец, Галово, това е така забутан, затънтен малко. Идеално. Идеално, да, това е пътя. Добре, айде на мисля. Да, устройно по бъдите, така дете до края, че има хубава гледка нагоре. Ето един шлеп. Срещу течението, виж колко бавно се движиш. Той, а тук това си шмам. Абе, що се не измия? Айде, спирай да миеме каските. Обръщам. Да. България, 1 май 1950. И какво хубаво куче. Куци, куци, о. Да. Ето още едно. Мъжко ли е? Виж, провери. Ами не е мъжко. Кажи, че той си е мъжко от 100 години. Е, как се казват жителите на остров? Мен винаги ми е било интересно на селата как се казват жителите според името на селото. Островяни. Островци? А, така, по-бива. Островчани? Сега караме 3 км и свиваме наляво. По това дълго село бе 3 км. За да идеме на брега на Дунав. А, тук пише... Пристанище? Да, търси сега две заведения. Едното се казва Сърби кожа в ляво и Дери кожа в дясно. Аз съм отляво, ти беги отдесно да те отдерят. Е, тук има едно отляво, сигурно е това. Не, аз като гледам... Е, там вдясно дерат. Ама ние се спускаме там. И да, да, ама не знам къде си, дали работят тия заведения, работят ли, не работят. Е, там не... Само рибари виждам. Нито едно не работи. Е, къде ще пиеме кафе? Не знам какво, ама тук не ни дават да се къпаме, гледай. Прилича на ферибоцка рампа. Ще гасиме ли бутотина? Ще ги поугасиме малко. Малко е. Бебе, да не е тоя път. Я то. Чекай, еш къв стар път. Да, я да го видим. А този може да си е стария път. Може да е стария път това, да. И си е само той, няма кой да е. Е, малко няма дупки много, ама... Ева, еш къв хубав път. И любо тоя път някакъв отива на към свършвания. Свърши. А нещо на нагоре, така да опитваме. Направо си свърши пъта. Ема ние сме е там. Да, е, има някакъв черен път, виждам. Ама откъде минава? Е, напред го виждам черен път. Е, там горе. Да, има някакъв. Давай по него. Ама реко, че можеш да ти пуши тук. Е, нищо. От някъде трябва да се включим в един голям черен път. Тук на картата го няма. Ей, каква чешма? Драгиева. Мами, каква бетонна чешма. И яка. Може би утре е каптажо. Абе, тоя път върна някъде налево. А, тука, тука, тука. Тука, тука е работа. Тука, тука. Ми, аж къв хубав път, бе. Дунаве, Дунаве, ой, че се отклоних. Аз виждам дупки на ония птици, къде едат... Челоядите ли? Челоядите, ам. Ужано. Какво път правим я? Все още не виждам път на картата. И аз съм макарам. Ма мястото е интересно. Да. Е, го пътя дам. Горе, виждаш ли го къде да сича? Е там пътя. Това ли да е? Абе, па сигурно чекай да нападнем, че гледам и на там нещо. Какво правим я, бе? Отиваш на към падане. И тук трябва да сме, а сега. Става все по-зло. Да, ти кажа, че бих фанал от това левия път. Що
по десния път да се качим на изгоре. Айде, и то пътя отгоре, виждам го тук. Да. Айде, ще идеме на асфалтовия път. Ако стигнеме. Пътя свърши. Бил си до нивичката да си косат. А това е там, не е ли път, бе? Да. Ева, как да стигна на него? Еми, право нагоре. Тук там, кое да няма изкачвания. Можем... По-косо, по край дървото. Е, така. Да. Тук е какво става. Това е като на писта. Да. Гледай тук каква гледка има. Чук. Е, верно. Чук, но там гледай. Път ли да гледам? Там ли да гледам? Поне гледка си намерихме. Е това какво е? Е, улей. Е, от какво? Може да е било стар път. Та, и се е урязал от водата, от пороите. Та път... Не знам къде ще минеш ти. Път... Айде, тук трябва да се сложи доле. Споти ми се каската вече. Тук виждат някаква цивилизация. Ето го асфалтовия път. Тук трябва да се разумеме, ама те оттам. А то гледай, че те тук има малко по-такъв път, по-най. Да бе. Но е тук не мога свивам. Па той и аз. Я знам. Свили? Още малко. Ти заставаш стилка. Свиг бе. Горни Вадин, трябва да намерим някой да го питаме, знае ли къде е бил Римския мост. Ето тук гледай, тук е центъра, да питаме ли тук? Или тук да, кафе. Няма, то няма никой. Няма ли кафене? Ето тук пише къщата за главе, има нещо, ама я не виждам. Конска муцуна. Не виждам никой тук. Май не работи. Питай ти и аз ще слушам. Добър ден! Абе, да знаете къде са тия, имали останки от този мост от едно време, от Траян, от римско време? Т.е. ние казваме по този път, стигаме до Долни... Какво беше? Долни Вадин, 300 метра, 400, караме се направо. Мисля, че табелата ми се пада от лявата страна, има разкоп. Казах ви, че преди да завиете надясно, като видите през центъра, преди да завиете надясно, табелата мисля, че я има. Да. Той е един път, е така малко се слиза надолу и се стига на разкоп. Той е един голям камък. Благодаря. Един голям камък, който е крепостта от римско време. Еми, добре, човека ни разказа доста неща. Да, доста. Долни Вадин, сега отиваме в Долни Вадин, това е горни. Така. А горния произляза от долни. Да. Ой, а тук какво има? Европейски програми, това е оня път, велосипедния път. Да, тук е книги, бе. Тук да си четеш книга, оставяш твоя, взимаш, четеш друга. Да. И гледаме за табели. Табела до табела. Ама това кое село се? Долни Вадим. Вече сме в Долни ли? Още оттам. Крепостта е, виждам къде е. Къде? Е, там има на баирче. Това в лявото? Да, ега е тука. Давай още направо. Ние винаги по най-трудния начин намираме местата. Ама тука няма да минаме скоро. И да не кажа и повече никога. Важното е, че сме минали. Те тук виждат някакви възвишения, може... Ето го калето, бе. Няма начин да не е калето това. Виж ли как без да искам... я в Фазан. Усред село. Усред село. И да, ама някак да го видим сега. Ще слезем на брега и то се вижда от, така, от брега стръмно едно. И точно там някъде трябва и да е моста.
И би спускаме надолу. Е, това кале няма нищо, води се кале, ама иначе няма нищо облагородено. И тук стигаме до някакво дълдото. Ако видиш огромен камък, това е част от моста. Ето го, ето го, право. Е, това е част от моста. А, ето, виж как стигнах право на него. Това си е част от стената, бе, като гледам на калето. Може и от моста да е. От моста, за нас е от моста. Ето, парче от моста. Камъкът, римският камък. От Камъни и Хорусан. Паднал от калето. Кале съществувало до средновековието. И някъде тук е бил римския мост. Дунава тук е тясна, вероятно тук е било точно до калето и са събирали данъци и такси.